ще ти представим Asus Padfone 16 гигабайтовата версия, закупена от Техномаркет. Много се е говорило за този телефон в чужбина и така нататък, но в България все още няма достатъчно хубави според мен и затова реших аз да го направя. Ами, да започнем да разопаковаме. Така, предлагам да започнем от телефона. Това за сега ще го преместим настрани. Това е телефона. Това представлява телефона, като идея да придобиете. Спрямо размера на iPhone, може да ги сравните. Това е iPhone 2G, първи iPhone излязъл. Малко по-голям е. Горе-долу с размерите на iPhone 5 според мен, като гледам, като ги сравнявам. Да изгледаме какви други аксесуари има вътре. Гаранционни карти, опътвания, неща, които българин обикновено даже и не чете, което е напълно нормално. Как се поставя SIM картата, предна задна карта. Нищо от това не ми представлява интерес за момента. Батерията. Странно, самата батерия ми пише капацитета ѝ. А, ето, 1520 мАч. Според излезите до момента данни, това ви гарантира около 8 часа 2G разговори в 2G мрежата и около 4 часа в 3G мрежата, доколкото прочетох, и 370 часа стендбай. Това ще го проверим, защото за момент се съмнявам в тези данни. Зарядно. Захранващ кабел. Захранващ кабел. Подвигаме тук слушалки. Не изглеждат нищо особено, ще ги видим по-нататък. С резервни копчета получавате, да умекотите ги за ушите, по-големи, по-малки, както спрямо размера на ушите. Това са части на телефона. Отлепяме протекторите, за да видим какво представлява без тях. Телефон е много лек, но все пак няма батерия все още вътре. Първи впечатления. Добре изглежда. Все пак е апгрейд от iPhone 2, така че е голям апгрейд за мен. На много клипчета в интернет видях, че много хора не знаят как да го отворят телефона. Сега ще го затворя, да погледнете, да не направите същата грешка, която е правят в интернет. В долната част на телефона има отвор. Вкарвате си нокта вътре и да повдигате. Секунда, в която повдигнете, продължавате настрани и ето, телефон е отворен. В много от клипчета в интернет го напъват, го натискат. Това не е подходящо за вашия телефон. С
Според мен, не знам, вече всеки се преценява сам. Поставяме батерията. Което чудващо нещо. А, не знам. Само че при това май ще трябва да поставим сим-карта. Като гледам, няма как това сим-карта да се постави. Едно предупреждение за всички желаещи си закупат такъв телефон. В смисъл смартфон, няма значение дали е Asus смартфон или нещо друго. Моя позната наскоро се здобие с не толкова модерния телефон Nokia E72, но просто никой не беше предупредил, че доста от нещата, които ползва този телефон Nokia 72, като навигация и така нататък, ползват с малко или много интернет трафик. И което в края на месеца и дойде една хубава сметка с 50 лева отгоре на това, което тя ползва обикновено. Така че ако желаете да си закупите смарт телефон, е желателно да пуснете какъвто и да е най-обикновеният телефон план на вашия оператор, просто да имате неограничен интернет, така че ако стане такава грешка случайно, да ни дойде сметка от порядъка на 50 лея нагоре, само за интернет, който реално погледното не се знае, че и ползвате, защото никъде не ви предупреждава. С Android телефоните и смартфоните по принцип положението е същото. Доста от приложенията за времето за и така нататък ползват интернет и на края на месеца получавате една хубава завидна сметка. Друго предупреждение. Когато купувате гаранционна стока, на повечето, не знам дали се вижда, на повечето на зарядното и на другите работи, даже на самия протектор на телефона, има ето такъв, една такава бележка с серия номер. Всички тези бележки си ги пазете, значи при евентуална въпрос за гаранции, да кажем зарядното ви се развали, ще ви изискват. И мен много ме очуди, наложи ми се да ползвам гаранция, тези буклуци ни си ги пазих и съответно ни познаха гаранцията. Разправях ми се, накрая в тази сметка я признах, но не е нужно. Значи ето ми на самия телефон, да погледна само къде го пише номера. Да, ето тук отзад. Е номера. Така. Затова си събирате всички неща вътре, които махнете, като репинки и така нататък, и си ги събирате на едно място. Ами, да пробваме да го пуснем телефона, да видим. Ето, усетихме вибрацията. Другото лошо на тези телефони, по принцип на всички смартфони, на iPhone-а най-вече, примерно Nokia 6500, другия ми телефон, който ползвам, Nokia-та ми зарежда за 30 секунди, я заредила, още някъде 20 секунди, заредила всички контакти от сим-картата и сте готови. Повечето смартфони при самото си пускане зареждат ужасно бавно. Да видим сега този как се държи. При първото пускане съответно имат и настройки. Интересно дали ще има български, най-вероятно не. Все пак се оказа, че има български език. И за момента да го пуснем на български. Следваща стъпка. Така, това не интересува. Обяснение как се вкарва в... Секунда само. Manual. Тъй като в момента имам налична Wi-Fi мрежа, ще си я въведа.
Казваме си Gmail акаунта. Повечето Android устройства работят с Gmail акаунт. И ако искате да сваляте каквото и да е било, ще се наложи да си направите почта в Gmail. Даже направо се направете от сега още и си я ползвайте доста по-добра от другите безплатни почти, които съм ползвал, като ABV, MailBG и така нататък. Така, gmail.com. Нещо не ме вкарва. А, имах защита на телефона, вярно. Нека този компютър. На Gmail, тъй като наскоро някой ми беше влизал почта, въведох да ми изплаща SMS потвърждение за всяко влизане. И затова в момента просто не ми искам и да потвърда с SMS, тъй като в момента SIM-картата ми вътре няма как да потвърда. Затова какво може да направим? По-нататък ще потвърдим. Не сега. Следваща стъпка. Дата и час. В момента е 16 ноември 2012. Така. Задаване. Източно европейска часова зона. В 1.15. Всичко е точно. Завърши. Да, тук що получих и SMS кода от Gmail за въвеждане. Това по-късно ще го въведа. Веднага, щом включите вашия телефон, по принцип ще видите това. Не знам дали ще се може да се забележи. Asus Firmware Update Services. Значи, доста апдейти са излезени от самото излизане на телефона и ще се наложи да си ги апдейтните. Има подобрение на самата камера и разни други подобрения по самия, по бързината на телефона и така нататък. Затова тези апдейти са желателни. Точно за това ви говоря. По принцип е желателно да имате наистина някакъв дата план, защото ако нямате дата план, ще ви дойде доста завидна сметка за интернет. MTL примерно е 20 на моят телефон план. Си, преди да си го промена, 20 стотинки на мегабайт. Едно средностатистическо приложение, да кажем някоя игра, около 100 мегабайта по 20 стотинки, само за едно приложение да свалите, сами може да си направите сметката. Затова бъдете много внимателни. Няма сега да го инсталираме след един ден да ми напомни пак. Затова много внимавайте, когато ползвате интернет приложение. Ако нямате телефон план, веднага си пуснете. По-добре или си смеете телефонния план. Значи в момента при нас съм на телефон план Мегалуп. Той включва 2000 минути към луп мрежата, 100 мегабайта бърз трафик, след това ми намаля трафика. Секунда, само че извъна, след малко ще продължим клипчето.